Вкусен следобед с Радио Кърджали. В неделя с Радка Петкова. Вкусен следобед. Здравейте в този хубав ведър ден от мен, Радка Петкова, и развлекателното предаване Вкусен следобед. Пригответе се за 2 часа хубава музика и приятни преживявания с любимия епизод в неделя. В първата част на предаването ще чуем вокалистът на група X-Ray Веселин Кирев за стила на бандата, некомерциалния успех и защо са в основата на инициативата Концерти на гарата. Очакват ви и други изненади, само останете с нас на 90 МГц и онлайн на binar.bg. Желая ви приятно слушане! Сънувам вятър, сънувам лятото, сънувам сини птици свят. Замина вятър, замина ятото, но аз с тях не отлетях. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай, не те ги заменя за есенен ден. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай. Изтриха се чувствата, изтриха и мен, изтриха и мен. Замина всичко и остана спомена. Сърцето е ранено, обречено да спре. Останах само, долу гледах полета, а е толкова красиво, но е толкова далеч. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай, не те ги заменя за есенен ден. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай. Изтриха се чувствата, изтриха и мислите, изтриха и мен, изтриха и мен. Върни се при мен, върни се при мен, о лято, върни се при мен, върни ми птиците сини, върни се при мен, върни се сега, когато толкова искрена нужда от тебе аз имам. Върни се при мен, върни се при мен, о лято, върни се при мен, когато се чувствам готов. Върни ми летящите спомени цялото лято, върни ми при мен, не ми отнемай отново. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай, не те ги заменя за есенен ден. Не ми ги отнемай, не ми ги отнемай. Изтриха се чувствата, изтриха и мислите, изтриха и мен, изтриха и мен. Върни се при мен, върни се при мен, о лято, върни ми всичките чувства, върни ми не. Кажи ми къде да намери синито ято, без толкова искам отново с тях да се лей. Върни се при мен, върни се при мен,
В неделя с Радка Петкова. Песента на група X-Ray "Върни се при мен" чухте преди малко. Клипът ти набира голяма популярност в интернет. Групата е създадена в края на 2006 от Веселин Кирев вокали, Николай Николов гадулка и Николай Димитров китара и вокали. Тримата се познават от преди, като свирят заедно. Вокалистът и гадуларят свирят на гадулка в ансамбъл Изворче, а пък двамата си именици са били в началното училище. Започват с сингъла "На сън", участвал в конкурса Евровизия през 2007 и 2008, а на следващата година се включват отново, този път с песента "Уи". Неотдавна чухте песента и в ефира на Радио Кърджали като илюстрация на интервюто с младата художничка на Малкия принц Петя Георгиева, която показва в клипа своя творчески процес. Именно песента "Уи" е на 6-то място, определено от слушателите на БНР в класацията Ескалатор Топ 20 и достига по-късно до 4-то. От есента на 2009 година X-Ray се ориентират изцяло към акустично изпълнена музика. До тогава създават както електронни, така и акустични песни. След едно успешно представяне в шоу-програма, музикантите организират фестивала "Витоша за всички" заедно с фондация ICAN to WWF, певицата Тони и други. След успехи зад граница в Полша, множество фестивали и участия заедно с обичайните заподозрени, момчетата решават да издадат първия си албум "Окей", който съдържа 12 авторски песни, съчетаващи умело стиловете поп, рок, блуз, уорлд, фънк, реге и някои народни мотиви. Неотдавна X-Ray са отличени в конкурсна фондация Джон Ленън с песента "Ако някога". Сред членовете на журито са басистът на легендарните Red Hot Chili Peppers, Фли, рапърът Шон Пол, известният американски музикален журналист Зак Мартин и спечелилият множество награди Грами, музикален продуцент и аудиоинженер Джак Пуик, работил с Шерил Кроу, Фърги, Лейди Гага, Юту, Джон Майер, No Doubt и The Rolling Stones, а сега на пряката ни линия е вокалистът на групата Веселин Кирев, който е тук. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте, чуваме се. Група X-Ray смесва различни жанрове, както казахме, блуз, фънк, реге, алтернатив, джаз. Как определяте стила си? Наскоро имахме и по БНТ едно изпълнение на един известен кавър, който стана популярен отново в интернет. И оттам ни хрумна, можем и да го наречем музикален фристайл, защото не си поставяме рамки на това, което правим. Всичко, което ни харесва и което можем да го пречупим през нашия поглед, го включваме, интегрираме в нашия стил, можем да кажем. Да. Това е и идеята на групата. Името също означава рентгенови лъчи, които проникват през различни материи. В случая ние през музиката. В различни стилове. Да. А гадулката е ваш любим инструмент. Защо? От младини ли е тази любов към този музикален инструмент? Да, както казахте и в анонса, с нашия гадулар Николай Николов сме възпитаници на ансамбъл Изворче и там бяхме ученици на известния гадулар Ангел Добрев, който е популярен с точно този начин на смесване на различни интересни стилове, пак да го кажем с не много българската дума, но кросовър, т.е. смесване на няколко различни течения, стилове в музиката и с идеята да се получи нещо ново интересно, което искаме все пак да носи български привкус, но да има и от поп-рок музиката. Да. Така световна величина, да го кажем. Както го показва и световната тенденция, наистина етномотивите доста добре се вплитат в различни жанрове, така звучат интересно, а отделно и някои хора могат да проявят интереси към българската народна музика, нали, по този начин. Точно така. Да. Интересни кавари правите в много голям жанров диапазон отново. Защо кавари обаче? Нашето творчество е и както чуха и слушателите, правим и авторски песни и в тях влагаме доста усилия и време и енергия, но също така и песни, които пък ни харесват
и са били част от нашия живот, можем да кажем. И смятам, че се получава интересна такава комбинация. В някои от случаите смесваме по 3-4 песни, които звучат по сходен начин, да кажем. Като в това нещо включваме и гадулката и се превръща в нещо съвсем неочаквано и различно защото иначе доста групи има, които свирят кавър версии, нали, в по-стандартен класически вариант. Да. Ние бихме искали нещо от нас да дадем като някакъв почерк, такъв да има по-интересно и на хората също така да им бъде приятно и любопитно. Да не следвате плът на оригинала, защото там пък няма някаква изненада, нали, ако се опитате да сте точно като оригинала. Макар, че публиката ще бъде поласкана, но пък личното творчество тогава малко бяга. Имате инициатива, свързана с деца с увреждания. Лична причина имате ли за това някаква история или просто заради добрата кауза? Всъщност, нашия китарист се познаваше с тази дама Сузан Ниешели, която беше директор на един център за деца с аутизъм в столичния район Овча купел и тя беше идвала просто на наши участия и много споделила, че й харесва това, което правим, че носи хубава енергия и емоция и затова реши да ни покани в този център. За нас беше много приятно. Ние се включваме в различни такива каузи и се оказа, че наистина децата просто страхотно се забавляват и за нас беше много зареждащо и мотивиращо, а пък накрая ние нарисуваха обложката на първия ни сингъл, който се казва "Песен за живота", е нарисувана от децата от този център. Така че беше много приятно. И те допринесаха за вашето творчество. Точно така. Кои групи и изпълнители са повлияли най-много на бандата? Доста така алтернатив на места, звучене, джаз има, така повей, всякакви стилове, както казахме. Но... Точно така. Ами, всеки от нас си носи, нали, примерно Гадулая повече народна музика слуша, но същевременно обича и, да кажем, Рамщайн като група. И китариста, примерно по някакви алтернатив или прогресив неща. Мерилиан и от този сорт. Dream Theater, примерно, бяха любими. Сега повече се запалил и по класическата музика и композира всъщност различни и такива творби. Работеше в симфониетата в Враца известно време като творчески секретар и така завърши музика магистратура и така. А пък, нали, аз слушам всякаква музика, включително и електронна, включително и групи като Depeche Mode, U2, Queen, Rolling Stones, и най-разнообразни, нали, стилове. Важното е да ни харесва и да е така хубава музика и за публиката и, нали, нещо, което да ни накара да се чувстваме добре. Част от музиката ви така е доста така, как да кажа, ведра, приятна за слушане, интересна в същото време и некомерциална, което е интересно съчетание, рядко се среща. То е само на фестивали ли участвате или на частни партита са ви канили, защото така много приятно звучи? Ами, всъщност ние свирим пред най-разнообразна публика, от сватби включително, през партита частни, на големи сцени, на фестивали, както казахте, и клубни участия, така че абсолютно разнообразни места се харесва нашата музика и надяваме се да продължаваме в същия дух.
И сега предстои всъщност от нас, надявам се в рамките на тази година да и дадем нашия втори албум, така че работим в тази посока. Колко песни са готови? Има ли работно заглавие? Ами все още няма. Ще изчакаме малко да се понатрупат. Всъщност по-голямата част са записани на някакъв етап, но просто не е приключен още. Да. Процеса има още да записваме отделни елементи. Ще го помислим, още не сме решили как да се казва. Как успявате по този начин, както казах, не е комерциална музика, но пък е лесна за слушане, като че ли се харесва? Каква е формулата? Да. Ами, да правим това, което на нас ни е приятно. Това е основната формула. Да. И да се опитваме с нашата музика, все пак музиката има такъв елемент, възпитаващ, нали, и вкус и много други неща. Това ни е идеята, целта. Не знам до каква степен се получава, но поне се опитваме. Разкажете повече за инициативата Концерти на гарата, подкрепена и от Българското национално радио. Да, това е нещо, което от много време на мен ми се въртеше в главата. Аз съм голям фен на железницата и обичам да пътувам с влак и в тази сфера, нали, с граждански каузи и борби се занимавах доста дълго време и сега реших, че е подходящ момент. Кандидатствахме пред Национален фонд култура и одобриха тази наша идея за няколко концерта, които ще бъдат на различни гари в страната. До този момент са 3 тези събития в Карлово, в Казанлък и в Пловдив ще имаме такова събитие. В Карлово е на 25 май тази година, Казанлък е на 31, а Пловдив все още нямаме уточнена дата, но вероятно началото на есента ще бъде събитието там. И смятаме, че това е нещо, ние имаме го този така откривателски дух, да го кажем, нещо, което в България не е много разпространено, докато в нормалните страни, както ги наричаме, гарите са такива средища и на култура, ако щете, и на общуване между хората. И затова смятаме, че така първо бихме могли да стигнем до много нова публика, от която имаме нужда, разбира се. Второ, самата публика, това не е много характерно, нали, дори в София, но и в по-малките населени места. Така по нетрадиционен начин, по-непосредствен, да се докоснат до различна музика, музикално творчество, иначе което в ежедневието, в забързаното ни ежедневие много трудно се получава, да кажем. На каква публика ще разчитате? На тези, които слизат на гарата или просто хора, които ще дойдат там, за да ви гледат концерт? Ами, идеята всъщност е точно разнообразната публика да бъде и тези хора, които ежедневно пътуват, дали заминават или пристигат, някои хора, които ще дойдат специално, тъй като на тези двете места на Карлово и Казанлък, това са дните на техните празници на розата, така че сигурно ще има много хора и туристи, така че смятам, че най-разнообразна публика ще дойде. Също така очакваме, все още, нали, текат преговори, но можем да кажем малко завесата да открехнем, че ще има и парен влак в Казанлък. Така че абсолютно всякаква публика и фенове на железницата, които умират за тези парни машини, когато се движат, и всички тях така да ги обедини, освен самата железница, и музиката, и изкуството. В Казанлък също така към нас ще се присъединят музикантите от Уикеда, с които ще свирим една сцена, и също така
една художничка известна, Петя Илиева, с която пък ще украсим гарата в подбалканския град с нейни творби. Интересно звучи. Тук зачитам също така, че гарата е вдъхновител и на много жанрове. Основно вдъхновение за блуса, който е феномен от своя страна. Да. Самите звуци на железницата и на колелата, и на свирки, и такива неща са вдъхновили всъщност, като започнем дори от класическата музика, Йохан Штраус, баща и син, с много има валсове, полки. То просто е безкрайна тази тема и се стигне до вече хора като Ерик Клептън, Мъди Уотърс и Ролинг Стоунс и кой ли още не. Юту просто са безкрайно много хората, които са черпили вдъхновени от влаковете. И не само в музиката, и в изобразителното изкуство и много други сфери. И също и български изпълнители. И Лили Иванова, Васил Найденов имат песни за влаковете. Група Диана Експрес, знаем, че си се казва на този прословут влак. Така че ФСБ също, самите Уикеда също имат такава песен пак. Така че има много, много интересни неща и се надяваме тази инициатива да я развием и за напред и да я разширим. Това ни е надеждата, ако се хареса от всички граждани. Да, интересно беше тази информация за гарите. Сещам се, че и във филмовото изкуство така гарата, влака е така силна метафора на срещите, разделите, различни романтични неща, пък и криминални се случват във влаковете. Благодаря ви много за това участие. Веселин Кирев от група X-Ray за инициативата Концерти на гарата, за тяхната музика, която жена комерциален успех и изобщо за любовта към музиката. Аз не съм вятърът, който вън носи се снежен звън и златен елен. Аз не съм супергерой навън, вълшебства не знам. Тук аз съм сам и съм просто човек. Ако някога ти се събудиш в мрак и усетиш сълзи, знай, че някой те чака. Ако някога ти, ако някога ти, ако някога ти. Пролетен дъжд на сън, нямам силни криле, с които далеч би те взел някой друг. Аз не знам времето как да спра, не събарям стени, не лекувам сълзи, но все пак съм тук. Ако някога ти мечтите не стигаш, телефонът звъни, а никой не пика. Ако някога ти, ако някога ти, ако някога ти, ако някога ти не вярваш на никой, аз съм тук, се помни, просто мене повикай. Ако някога, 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 някога ти.
песен камбанен звън, без чудеса, но съм до теб тук и сега. Вкусен следобед.